Добър ден на всички. Моля да ни извините за закъснението по технически причини във връзка с това, че държахме да осигурим превод. Уважаеми господин Симеонов, уважаеми колеги, уважаеми дами и господа, участващи в днешната конференция, както тук на място, така и онлайн, радвам се да обявя началото й, като дам думата на господин Цветан Симеонов, председател на управителния съвет на GS1 България и председател на управителния съвет на Българска търговска промишлена палата за кратко приветствие и официално откриване. Като преди това искам да ви информирам, че конференцията се записва и при интерес от ваша страна ще може да я гледате и в YouTube канала на GS1 България. С оглед на международното участие е осигурен превод от български на английски език и обратно. Необходимо е да изберете езика чрез Interpretation, който е символизиран с глобус в долната част на работния прозорец. The button for language choices is called Interpretation and it is symbolized by a globe on the Setting Options panel at the bottom of the work window. Господин Симеонов, имате думата. Добър ден на всички от мене. Радвам се, че се проявява интерес към тази конференция, онлайн конференция. GS1 България има програма за довеждане до знанието на потенциалните потребители, както на възможностите за сътрудничество с организацията, но което е по-важно, за изискванията, които в рамките и на държавата, като част от Европейския съюз, са задължителни. Все по-сериозни ще бъдат изискванията към тези, които предлагат стоки, за това да има достатъчно информация за съответния продукт, за да могат потребителите да направят добре информиран избор. Обект на настоящата конференция ще бъдат символите за кодиране на допълнителна информация. Известно е, че много неща са важни за потребителите. Страни като Германия са подготвили и имат софтуер, който може да събере информация за повече от 400 атрибута на съответния продукт. Ние в България сме по-скромни, но изискванията на Европейския съюз, макар и ограничени на този етап, трябва да бъдат спазвани, за да няма затруднения за влизането на стоката и за нейното търгуване и същевременно потребителите да бъдат добре информирани. Този семинар с конференция е част от нашата годишна програма за обучение, но за това сме поканили и чуждестранни лектори, които да споделят опит в техните страни, да може България да бъде страна, в която има достатъчно подготовка за да се отговори на условията за съобразяване с изискванията на Европейския съюз. Пожелавам ви успешно участие на всички. Благодаря на лекторите за това, че се съгласиха, както тези от България, така и от чужбина. Аз също ще продължа онлайн, защото това е удобно и дава възможност за по-спокойно усвояване на информацията, която се поднася.
искам да напомня, че GS1 България е на разположение с своя екип за всякакви въпроси, които възникват, че информация за продуктите е добре да попълвате, да направите това усилие като производители и като търговци, разбира се, да въведете необходимите атрибути, за да може не само, аз споменах за потребителите, но за производителите на стоки не по-малко важни са и търговците, които също четат информацията по нашите канали и които разчитат на тази информация, защото тя е проверена, тя е съобразена с стандартите на GS1 и е лесна за ползване в всички страни, които са членки на организацията GS1 International. Желая успешен форум и не пропускайте, когато няма форуми, да задавате своите въпроси към екипа на GS1 България. Благодаря на всички и желая успешно провеждане на форума. Аз се присъединявам след малко към тези, които са онлайн. Благодаря. Благодаря, господин Симеонов, за откриване на конференцията. Имаме удоволствието, както сподели господин Симеонов, в днешната конференция с презентации да участват колеги от глобалния офис на GS1 и GS1 Белгия, както и са на линия онлайн колеги от GS1 организации в Литва, Босна и Херцеговина, Гърция и Сърбия и техни фирми членове. Своя опит за работата с стандартите ще представят водещи в страната ни компании като Метро, Бела България, Макрокор и CSB Системи. В края на днешната конференция е предвидена дискусионна част, в която ще може да задавате въпроси, както и по време на самата конференция в чата и ако времето позволява, ще можем да отговорим своевременно. Видно и от програмата сме разделили представянията в два панела, като в първия панел ще бъдат представени основни принципи и възможности на стандартите GS1, а във втория конкретни приложения. И така, уважаеми дами и господа, давам думата на Елена Томанович, главен директор за ангажиране на индустрията, и Стивън Кеди, главен директор за автоматична идентификация и обхващане на данни, и двамата от глобалния офис на GS1. Те ще ни запознаят с това как идентификацията, данните и баркодовете създават стойност за фирмите, а използването на символите за кодиране на допълнителни данни представляват преход към по-високо ниво от прилагане на стандартите. Моля, имате думата. Hello, can you hear me okay? Yes, we can. Excellent. And are you seeing my screen? Yes. Wonderful. Hello, everyone. Welcome and thank you. Thank you most especially to the team at GS1 Bulgaria, our dear colleagues who have invited us to be with you today, and the distinguished panel of speakers who will follow us. I am Elena Tomanovich of GS1, and with me today is my colleague, Stephen Keddy. We're going to talk to you with some introductory comments, a little bit more about what we mean about the value that is unlocked for businesses through identification, additional data, and barcodes. Specifically, we want to begin with an overview of what industry's needs are, because for us at GS1, the purpose of GS1 standards is to support you in your business, to enable business processes. So what do we mean by value unlocked? We will take a look at some types of business efficiencies,
point of scale use cases, and the ability for advanced consumer engagement by using identification, additional data, and different types of barcodes. We'll also be able to share with you global case studies and examples. These materials will also be provided to you, unfortunately, only in English, by GS1 Bulgaria, in case you wish to learn more about these stories and applications around the world. And then Stephen will talk to us about the essentials, more of the technical aspects and the specifications, and what does success look like from a technical and also scanner readiness perspective. So firstly, we are the barcode people. We all started together, industry and GS1 together, more than 50 years ago with a linear barcode that was enabled for price lookup. But since then, industry's needs have changed. We need to enable industry to capture additional data beyond the global trade item number. And that means using different types of barcodes beyond the traditional linear barcode that goes beep at point of sale. But the good news is that these new two-dimensional barcodes also go beep at point of sale. So our current landscape, what's happening? Well, we're seeing in industry that there's increasing demands for information from supply chain partners, consumers, and regulators. Things such as traceability, the importance of understanding where product has been in the supply chain and where it's going. That leads to visibility across the supply chain and transparency to product information. There's additional pressures in terms of sustainability. Many governments, consumers, and industry itself is concerned about sustainability and circular economy. For today's purposes, we can consider the use case of minimizing food loss and waste. There's certainly the food safety aspect. First of all, the ability to share product information with consumers about what they're actually eating, because what is safe for one consumer may not be safe for another. And then certainly the ability to recall product that is unsafe from the market, and certainly also supply chain efficiencies. Technology has evolved from where we were with the linear barcode so that now these new barcodes can handle additional data requirements that industry would need to meet these use cases. So we talk about now going next level. We want to enable industry to go next level. We're talking about next level business efficiencies. What does that mean? That's things like better inventory management, improved operational efficiency, supply chain visibility, and certainly resiliency. We've seen through the last several years when things happen that significantly impact the market, retailers, restaurants, and suppliers need to be able to shift production in order to meet demand very quickly, even if it's not demand of the same products, and in fact, they have to substitute something else. How would you know what you have available to substitute without that visibility? And then certainly point of sale. We mean things such as stopping sale of expired product, making it easier to do recalls, and also minimizing food loss and waste. How would you do that at point of sale? Well, with information on dates, retailers can now change the price of product and lower it for temporary situations where product may be close to its expiry date, but still good. And so if they reduce the price, the product moves more quickly and they can sell through that inventory. And then certainly next level consumer engagement. With this same barcode and with the same data, consumers can scan and you can provide them information on recipes, ingredients. You can help them meet their farmers. You can talk to them about the farms where their product came from and so much more. So we think of additional data as helping to take the global trade item number to the next level. We're talking about data such as batch and lot number. You're looking at on the top an example from 7-Eleven in Thailand, where they are using on ready packed meat
So this is barbecued pork product that has already been cooked and the consumer would reheat it. They're selling the information with the global trade item number, the batch lot information, and also best before date. This information can be scanned with the barcode as well as the consumer see the information on pack. Yes, all of that information can be included in the 2D barcode we call GS1 data matrix. The picture below that you're looking at is at the case or carton level. And this would be an example where the supplier has labeled the product with information, including date and also batch lot, so that this product could flow from the supplier to the retailer, and that when the retailer scans it at their distribution center or at their store, they would be able to pull that information electronically. In addition, in this example, the item is also serialized. And in that, it provides additional levels of granularity that, for example, if the product is scanned at the store level, the individual meat manager at the store could realize that that specific serial number may have an issue with it, or that the entire batch has an issue with it. All of these different types of data we're talking about can be regulated locally or regionally. They can also be at the discretion of the supplier and the retailer and the restaurants. And so oftentimes when we talk about data, it's important to understand that a supplier has the ability to collect and record their information digitally, even if they're not yet sharing it all with the retailers and restaurants. So when we talk about barcodes, there are barcodes for point of sale that can handle additional data. Those barcodes in the GS1 data bar family are only expanded stacked, which you would see in the bottom left-hand corner. And then across, there are 3 different types of 2-dimensional barcodes we talk about: QR code, data matrix, and GS1 data matrix, which is what we'll focus our discussion on today. Here are some examples of where identification and labeling with additional information can be. In the top left example, you will see they used an expiry date and a batch lot date. Okay. In the middle picture, where this is an example of a beef carton or case. And in this example, they're actually not they're using expiry date to communicate the information exactly on the label. So what you're seeing here in the upper left and in the bottom, in the middle, those orange boxes, those are examples of GS1 128 labels. These barcodes are not used for point of sale. They're used in distribution and trade environments. What you see over on the right-hand side with the blue background is actually an example of a tag or label that can be put on a carcass. So in this example, you are talking about an entire carcass of product, and on the carcass tag, they're putting information on the harvest or slaughter date, as well as the net weight, and also a serial number. So here again, you can go all the way to the serial level of a product, so you understand which instance of carcass it is. Now, again, as I said before, a supplier can be collecting this information and even labeling it if they want, as they're ready, even if their trading partners are not yet using that information electronically. Why would a supplier want to do that? Well, for traceability purposes, to make recall more efficient. We have a number of case studies that will be available to you. One is from the international company called Tyson, where they implemented a use of a GS1 128 at the case and carton level. They actually started this process for traceability purposes, but once the product was labeled, they realized that they got operational efficiencies because they were then able to do distribution, sending the product to the retailers and restaurants, as well as those retailers and restaurants seeing operational efficiency because they were just scanning the product onto the truck and off of the truck.
Another example, again, is from Thailand, 7-Eleven, where you'll see a GS1 data matrix used on the consumer unit level. Here too, they're seeing operational efficiency in the stores, and they're able to connect the data from what happens in their kitchen, where the product's made, through the packaging and to the stores. And then another example, in case you're thinking, well, this is great for big companies, but it's not going to work for me. This is an example from Austria, where it's a smaller independent butcher, and he is using GS1 standards on his product for identification and also 2D barcodes. And that information is connected to his master data systems as well as his traceability systems. So the solutions we're talking about can scale to all sizes of business based on whatever the right starting point is. Another important aspect of this story that you'll learn is about the importance of solution providers. Solution providers are vitally important in implementation of GS1 standards because their solutions usually have the ability to help you communicate your data using GS1 standards. Often they know the best about implementation because they've actually been supporting you in your business. So some takeaways. This is definitely for companies of all sizes. One of the most important things to remember is that collaboration between all trading partners and their solution providers is essential to your transition as you begin to use global trade item numbers, as you begin to understand and use your data in your back-end systems, and then certainly which pieces of data you will communicate and when. Also, this information, this data must be integrated into your back-end systems, which my colleague Stephen will talk more about. And then remember that when choosing your barcodes, you can unlock multiple use cases. When you're considering what data you need based on what your use case is, inevitably what will happen is this same data will fulfill requirements for you for more than one use case. And certainly we've got even more examples around the world that GS1 Bulgaria can share with you, or your other GS1 member organizations who are on this call with us today. Implementation support is what our GS1 member organizations excel at. There is technical guidance available for you. There's a getting started guide to help you even make the decisions on which data elements you would like to capture and which data elements you'd like to share. There's implementations guides, and then there's pilot toolkits so that you can pilot adopting GTIN, the additional pieces of data, and the different barcodes. There's different checklists depending on which stakeholder you are. And with that, I'm going to turn it over to my colleague, Stephen. Yes, thank you very much for inviting me. Just quick background. So I am the Senior Director for Automatic Identification and Data Capture. I'm also the technical lead for the global migration to 2D, which as Elena noted, includes working with the solution provider community and building our standards. So what I want to do is I really want to get a little bit more into the details of the two technologies that we're talking about in terms of GS1 Data Bar Expanded Stack and GS1 Data Matrix. Well, there's the obvious differences there where the linear barcode is just bars and the 2D barcode is a set of small squares. Both barcodes can carry a lot of data. However, the GS1 Data Bar Expanded Stack can be impacted by its size. So the more data you put into it, the larger it's going to get, and it's going to take up quite a bit more room, relatively speaking, to the GS1 data matrix. The data bar can be scanned by conventional laser scanners or imaging scanners. And the big thing that has to happen to implement it is to turn on the ability of the point of sale systems or any of the retail systems to actually understand that it's a GS1 data bar expanded stack and how to deal with that data. It can be used in open supply chain. It's been around for about 15 years now as an open standard. On the GS1 data matrix side, you can see obviously that it's much smaller than the linear barcode with the same data. It also has
an error correction factor, which makes it much more reliable. So if the barcode is damaged in some place during the transportation between the supplier and the retailer, quite often the barcode can still be scanned by the point of sale. It does require imaging scanners, but today more than 80% of the scanners that are in the marketplace are imaging, and it would have to be turned on just like the GS1 DataBar expanded stack to be able to, for the scanners to actually be able to read it. And the host systems now would need to be updated to be able to handle the enriched data. For current systems, if they wanted to immediately start using GS1 Data Matrix by itself, you would have to have a closed ecosystem. And what I mean by that is there are multiple examples where the retailer has worked with the supply chain to enable the GS1 Data Matrix to be used. You have in Europe, you have many examples of this, like Metro in Germany. You have Carrefour in Belgium, Luxembourg, and other retailers around Europe that have already done this and are already taking advantages of the smaller size and reliability of that barcode. So that's if you want to use it in an open supply chain, so where there are still linear barcodes, then you'll need to follow what we call the 2D and retail migration rules, which means that during the transition period where we're moving from 1D barcodes to 2D barcodes, you will need to have both barcodes on the package. Go ahead. Next, Elena, please. Perfect, thank you. So again, keeping on the detail side, both barcodes are really standard within the software that generates barcodes. 2007 is when Data Matrix came out, and both barcodes, if you look into your software, are usually there and enabled. The one thing that you have to know about with building a GS1 DataBar expanded stack is you actually have to figure out the segments. What I mean by that is you see down below that the expanded stack there, it has 2 levels, but you could have 2 or 4 levels, and it becomes more and more difficult the more levels you put on top of it for the scanner to work. So it's important to try and maintain a little bit of knowledge around how you actually implement the barcode for scanning at retail point of sale. The printers that are used for this are typically thermal transfer overlay, which is the TTO printers that are used on packaging lines, or they could be ribbons and labels that are put onto the product. It could be a thermal inkjet printer or a digital printer. So there are different options, but they're all high-res related, and they all require really good material handling so that you can keep all the bars and everything nice and straight for the scanners to read. On the other side, the GS1 Data Matrix, the error correction factor is about 30%, and it's calculated automatically. There are other barcodes such as QR code that have selectable, but in GS1 Data Matrix and Data Matrix, it's automatically calculated for you. There are more printers that can actually print GS1 Data Matrix because of its matrix design. You can use printers that are a little bit simpler, like continuous inkjet. The example that was shown earlier from 7-Eleven in Thailand, they actually started with continuous inkjet printing on the products as their first go. But as with printing the GS1 DataBar expanded stack, you must have really good control over your product to print these barcodes successfully. Go ahead, Alina. Next. So here's a couple of real-world examples and some of the things you really need to know. So with GS1 DataBar expanded stack, because of its size and the fact that it doesn't have any error correction, it can be susceptible to having some scanning issues. We have a lot of data over history where the DataBar expanded stack has been put onto
meat, like the example below there, where it's an uneven surface. It's coming out of the freezer and it has some frost on it, and or if it's had some mechanical damage because of rubbing between before it got to the point of sale. Now the data shows that it's around 0.36%. I'm being pretty accurate of the barcodes when it has this type of environment where it might be a little, might be exposed to the frost or uneven surfaces, and therefore make it a little bit more difficult for the point of sale to scan. On the other side, with a GS1 data matrix, because it's smaller and the fact that it has the error correction, it actually works quite well in what we can call a more hostile environment. One retailer that actually transitioned from GS1 DataBar Expanded Stack to GS1 Data Matrix went from that 0.3% failure rate to no failure rate at all. The one thing that's very interesting is that anyone that has migrated to put the 2D barcode hasn't really had to educate the consumer to scan it. They just naturally realize that, well, that's what I need to scan, and they do. On to the next one, Alina. So here, I'll talk a little bit more about the closed ecosystems. There are multiple retailers that have done it. One great example is from GS1 Australia, where Elena talked a little bit earlier about the GS1 data matrix and the additional data and how it has improved their efficiencies and things like that. With one retailer, by moving to the 2D barcode with GS1 data matrix, they were actually able to save 7 associate hours per day per store, because they no longer needed to look for the expiry dates, because their system told them that they had what they had in stock, and the point of sale removed it from stock for the expiry date. So it's worked really well. Next. So in the open supply chain, here's an example that's going to be happening in Norway, where you have the GS1 data matrix next to an EN-UPC as an example here. This one has, like I said, needs to follow some rules. And so next, Elena. So the general specifications that is used by industry and is agreed upon by industry for rules has all of the necessary updates for the migration to 2D when you have open supply chain and you need 2 barcodes. You can first notice that one of the requirements is to meet the higher point of sale scanning rates of 40 items per minute. The 2D needs to be within 50 millimeters of the linear barcode. And that's a big help, because it means that both barcodes are in the field of view of the scanner in the time needed to be able to decode the data and deliver it. In addition to that, there's no human readable interpretation rules, and that's the data that goes underneath the barcode. And an example of that is that if the 2D barcode is adjacent to the linear barcode, you don't need the additional data. But as you can see in the examples of the when you have only a GS1 data matrix, you do need the additional data underneath in case something happens and you're not able to scan the barcode. Next one, Elena, please. And go ahead, perfect. So the majority, so the major scanner manufacturers in the world, solution providers that do printing and host software, have come together, and we're working as in a collaborative way to create solutions. And so what you're seeing beside you there is what's happening in the labs in our Memphis University, where production design scanners, both the presentation and the hand scanners, as well as the bioptic, that's the 2-phase high-speed ones, are being tested, and new software has been developed. Go ahead, Elena.
So today there's beta software already that can be used for Datalogix, Honeywell, Newland, and you don't have to play it anymore. It's okay. For Newland, AIDC, and Zebra. Those softwares are not for, they don't have them for every scanner out there, so it's really important to know which ones. Next, Elena, know which scanners you have. So there's ongoing testing that's currently happening. On the side, you see the presentation and the handheld scanners, but also mobile scanners are going to be part of that testing. In addition, we're now moving into curved surface and linear truncated, so that's shortened linear barcodes in the 2D scope above. All this has been informative and helped us with the mission-specific work group. And today, the group is now working on the implementation guide that Elena talked about a little bit earlier, but it will be completed for March of 2024. And that's everything from my side. So thank you for taking the time to listen to me. Go ahead, Elena. И ние много благодарим за двете презентации. Определено са полезни в смисъла на ползването на символите за кодиране на повече информация в контекста на изтегляне на вредни продукти, намаляване на отпадъците, оптимизация на процесите и, както каза Елена, дигитално споделяне на информация с партньорите. И Стивън, определено данните, които представи, бяха много полезни в един бъдещ етап, когато фирмите се чудят какво да изберат Data Bar или GS1 Data Matrix. Благодарим за това. Следващата презентация, доколкото се очаква, че фирмите, които участват в днешната конференция, са фирми, които са членове и по един или друг начин използват маркировката с баркод и GTIN, уникалния номер. Решихме все пак в прост пример да покажем как може да се мигрира от един EAN13 код към код, който кодира допълнителни данни, като в конкретния случай сме се спряли и на случаите с стандартно маркиране на стоки с променливо тегло. Давам думата на Велин Кърчев, главен експерт към GS1 България. Здравейте, надявам се чува добре. Виждате моя екран. Това, което ще представя доста кратко, това предлага решение на едно предизвикателство в сектора на пресните храни. Ще започна с това, което е познато на всички продукти, които се продават на брой с фиксирано тегло. Всичко работи перфектно. Там сравнително лесна идентификация. Просто спазваме правилата, които се използват за определяне на тази идентификация. Ще спомена само някои от тях. Всеки различен продукт трябва да има различен GTIN, който да го идентифицира. Не трябва да допускаме един и същи продукт да има два различни GTIN или обратното, два различни продукта да имат един и същ. Този GTIN не се променя, докато не настъпи някаква промяна в живота на този продукт. Например, променим нетното съдържание. Тогава това се явява нов продукт и трябва да определим нов GTIN от нашия фирмен префикс. Ако променим състав, функционалност, това също променя продукта и би трябвало да сменим и GTIN-а. Не такава е ситуацията обаче при продуктите, които се продават с променливо тегло, например нетно тегло в килограми. Това е предизвикателство и за производителите, и за търговските вериги. Тук на слайда може да видите реален пример, как един и същ продукт продаван на... Дал съм 3 примера, може би са повече места. Има различен номер за идентификация, което означава, че първия вариант на продукта не може да отиде при търговец 2, защото там се очаква да има друг номер този продукт. Това е така, защото се използват локални номера за идентификация. Тези номера не се администрират от GS1 и те се дублират, когато влезат в такава обща система, каквато са търговските вериги.
използването на локалните номера е наложено заради променливия компонент, който имаме на самия продукт. Това, което видяхте в презентациите преди това, ще видите в презентациите след това, е възможността Bytecode символи да кодират повече информация. Това става чрез приложен идентификатор или полета, които след себе си носят стандартизирана информация. Няма да се спирам в технически детайли, но най-общо това, което се прави на продукт с променливо тегло, определяте нов GTIN от вашия фирмен префикс, следвайки правилата за определяне на GTIN, както на продукти с фиксирано тегло. Разликата е, че освен GTIN-а в този носител на данни, дали ще е GS1 Data Matrix, GS1 Data Bar или QR код с GS1 Digital Link, вие трябва да добавите компонента за тегло, който всъщност е променливата, също така без before data и партида. Или допълнителна информация, която очаква вашия търговски партньор или която вие използвате в проследимостта на продуктите в производството. Символите, които позволяват кодирането на тази допълнителна информация, според това какво е приложението на продукта, ако ще се сканира на каса GS1 Data Matrix и GS1 Data Bar с тяхните предимства и недостатъци, чухте в предната презентация. Бъдещето е към 2D символите. GS1 Data Matrix сигурно си има повече предимства и е нещо, което по-добре да се насочите към него. От гледна точка на това, каква идентификация да поставите на транспортните опаковки, то по-добрият вариант би бил GS1 128. Показвал съм и QR код, който всички сте виждали в ежедневието си, но това не е просто QR код с обикновен линк в него, просто за допълнителна информация. Това е GS1 Digital Link. По този начин маркиран продукта ще даде възможност на крайния потребител, този, който купува продукта, чрез телефон без приложение, което е специфично само камерата на телефона, с този линк да достъпи информация за продукта в веб страница. Но също така този носител на данни, този QR код може да се използва и в точката на продажба. Просто допълнителна възможност. И ето това всъщност е решението на предизвикателството, което казах в началото на презентацията. В този случай този един и същ продукт за различните три търговски вериги, в които се предлага, има добавен GS1 Data Matrix, вътре GTIN е абсолютно един и същ, има и допълнителна информация, като най-добро до теглото на продукта, защото това е продукт с променливо тегло, партидата също е включена в този етикет. Благодаря ти. Експертният състав на GS1 винаги е на разположение с кратки, прости примерчета да обясняваме как се случват нещата. А сега ще дам думата на последния, но не по важност, участник в този панел, а именно на Георги Филчев, който е управител на CSB Системи България. И той ще ни запознае с това как софтуерите интегрират стандартите и осъществяват работата за постигане на проследимост. Докато той се настанява, ще каже, че CSB Системи предлага иновативни, браншово специфични софтуерни решения за цялостното оперативно и стратегическо управление и контрол на предприятието, базирани на собствен софтуер за управление на бизнеса. Давам думата на Георги. Благодаря, Цвета. Здравейте на всички. Името ми е Георги Филчев и съм представител на фирма CSB System за България. Много набързо кратка история. Това е ERP система, която е немски продукт, вече над 45 години на пазара с специализация хранително-вкусовата промишленост. Тоест фирми от пълната гама, говорим сладко, пекарни, месо, кланници и прочее. Фирмата ни има много партньори, с които осъществяват технически проекти. Може да видите едни от по-големите имена с насоченост към днешната презентация. Bizerba, Multivac и разбира се GS1.
Някои от нашите клиенти също са показани, които работим заедно в България. Целта на днешната презентация е главно да илюстрираме, че софтуера, независимо какъв е той, тук даваме практики от нашия софтуер, но на едно по-голямо ниво относително всички софтуери работят по сходен начин. Ние всички имаме в софтуерите си начин на работа, който малко или много се определя от стандартите на GS1. Тоест за страни като България от известно време големите вериги са инициаторите на нуждата от този стандарт да бъде използван, нуждата да има баркод стока, нуждата от електронни документи. Някои фирми в България имат, така да кажем, съпротивата и мислят, че е нещо допълнително, нещо ненужно, нещо като изискване на веригите. Не. От може би над 30 години вече в нашата фирма има бизнес процеси, които самата логика на софтуера е изцяло базирана на стандартите на GS1 и идеята на това е да може все повече от нашите клиенти да обменят информация един с друг, с големи вериги, с държави и да покриват всички стандарти. Първото нещо, на което ще наблегна, е GTIN номера. Тук искаме да обясним малко повече защо на дадени хора им трябва този GTIN номер. Взимайки насоките на GS1 и имайки GTIN номер за вашите продукти, както колегата каза по-рано, уникален номер за продукт, вие имате не само възможност, т.е. това не натоварва вашия софтуер, но това ви дава допълнителна сила, когато правите бизнес с, да кажем, в днешно време с големи вериги, може би с логистични складове извън България. В днешно време веригата е доста сегментирана и продуктите минават повече от една ръка и затова е нужно да има уникален език, универсален език. Трябва да се знае кой и какво, независимо от софтуера, който се ползва или процеса, който се осъществява и стъпката от него. Затова първото нещо е GTIN номера, който често може да намерите под префикс стандартите 01 и тук с префикс 01 и тук илюстрираме един прост обмен между двама участника. Виждате, първият поръчва на вторият чрез поръчка и другият му връща фактура. Въпросът е тази поръчка и тази фактура, когато те си говорят, може да имаме, ако се насочим към картинка 2, която е по-долу, две различни системи. Било той на хартия, било той дигитални системи. Всеки може да си заведе този продукт с различно име и с различен вътрешен номер спрямо неговата идеология за предприятието. Но когато трябва да имаме проследимост, трябва да имаме универсален език, там точно GTIN от GS1 позволява всички участници по веригата, независимо колко на брой са те, всички, когато искат да говорят за даден продукт, да използват само един номер. Така, използвайки този номер, всички системи знаят коя стока трябва да бъде обработена и към кого тя да бъде насочена. Примерът, който виждате е екран от нашата софтуерна система, който е по средата между двете картинки. Това, което се вижда там е на първо ниво 14-цифреният GTIN номер, който е предоставен от даден клиент, се вкарва в системата, като вътре се прави свръзка с вътрешния номер, който вие сте въвели и създали, т.е. вашата номенклатура, която сте създали в нашия софтуер. Тоест, вие продължавате да си работите с вашия си номер, с вашето си наименование, но в момента, в който отпечатате етикети или обменяте някакви документи онлайн, вместо вашия номер, вашето име се изпраща този уникален GTIN номер, така по веригата няма как вашия продукт да бъде сбъркан. Следващото нещо, след като имаме уникален номер на продукта, разбира се, трябва да имаме и уникален номер на самото предприятие. По някой път може да не е само предприятие като централната база, но и на всяка подчинена складова база или производствена база към един търговски номер. Затова влиза в употреба от GS1 отново друг номер, който ние наричаме, то не ние, но те така са го нарекли, GLN номер. Тоест, това е като уникален номер, който идентифицира всеки един обект. Тоест, ако GTIN идентифицира кой продукт, GLN идентифицира откъде
този продукт започва или къде свършва неговия живот. Отново, следвайки същата схема и същия принцип, два участника, независимо от то производител логистик или логистик търговска верига, обменят информация и отново, нали, най-базовото е поръчка и фактура и един от сегментите, който трябва да се обмени вътре е този GLN номер. Сега ние може да сме често, поне при нашите системи, виждаме различни оператори въвеждат информация, която не е достоверна, например като име. Едно име може да бъде сбъркано много пъти, да има запитайки, допълнителни празни места, то не е достоверен източник. Вътрешните номера няма как един вътрешен номер да се уеднакви за цяла България. Затова GLN е този уникален номер, който отново може да видим, свързва коя страна на коя страна предава в картинката, която е показана малко по-горе. Сега, това е един екран, искам да говоря за GS1 идентификатори и префикси. Това, което виждате, е отказ от нашия софтуер, който показва как това, за което колегата говори по-рано, всички тези префикси 01, 15, 31, 03, тези части от самия баркод, които са кодирани вътре и носещи информация, всъщност до голяма степен улесняват софтуерите. Ние имаме логика изградена около тях. Най-отгоре се вижда структура, която се използва при сканиране. Тоест, ние може да кажем, представете си, вие сте оператор, независимо кой софтуер, имате минимален брой полета, които трябва да въведете. Било то артикул, тегло, дата на производство. Всичко това нещо може да се сканира и без операторска грешка правилният префикс, който носи информацията, която ви е нужна, да бъде посочен към полето от софтуера, което искате да попълните. Разбира се, софтуерите често трябва и да генерират баркод. Затова имаме картинка 2. В нея имаме така наречената структура при етикетиране. Тоест, от софтуер се инициира печатна етикет за продукт и ние вътре може да подредим префиксите, кой да е първи, кой да е втори, кой да е трети, как да бъдат подредени в повече от един вариант и системата сама ще попълни по време на печат каква информация, къде трябва да отиде спрямо префикса, който е посочен. Третата картинка, която се вижда, е от мобилно приложение, което имаме. Там се вижда при сканиране на един баркод, как системата го раздробява на префикси и фактически всяка информация на по-малката картинка се вижда цялостната структура на един EAN 128 код, който се раздробява на парчета и тези парчета отиват на място по полетата, които операторът трябва да попълни. Една част преди, до сега говорим за документи и GS1. Целта на днешната презентация е повече към етикетирането, но е важно да посочим, че има и други стандарти, които са в сферата на обмен на документите. Всичко, за което говорихме като GTIN, GLN номер, влизат точно в употреба тук. Когато, да кажем, имаме електронна фактура, електронна поръчка, GS каталога е доста богат на документи, имаме точно тези номера играят основна роля, защото цялата информация, която има на баркода, който отпечатваме, трябва да съвпада и с информацията, която предаваме по електронен път. Това спомага в днешно време много на хората, които посрещат дадена стока, понеже те знаят точно коя стока изпращача е предназначил за тях. Тоест, при разтоварване на стоката и при прием и за складяване на тази стока от страна на посрещача, може да бъде извършена проверка дали шофьора е разтоварил точно тази стока, която е приготвена за този клиент. Пример, големите вериги в България имат допълнителни изисквания колко остатъчен срок на годност трябва да има всеки един продукт. Този срок обикновено е 2/3 от целия. Тоест, един производител може да пласира стока от един и същи артикул за голяма и за малка верига, но шофьорът да обърка за кой е разтоварена и стоката от голямата верига да бъде върната поради неспазване точно на този остатъчен срок.
тези три неща, т.е. стандартите за електронните документи, GT номера и GLN номера, фактически играят основна роля в процеса на проследимост. И как точно това са уникални номера, т.е. всеки говори на унифициран език. И най-добре диаграмата долу изразява едни от базовите стъпки, че знаем кой, т.е. GLN на изпращача. Няма как да кажеш, станала е объркана грешка, понеже всеки един физически обект на една фирма има уникален GLN. На кого? Т.е. кой е посрещача, кой е заявил, че иска тази стока и кой удостоверява, че стоката е получена. Това е GLN на посрещача. И в раздел какво? Тук сме описали малко повече неща. Може да видите, първото е GTIN, който всъщност показва кой е продукта. Имаме SSSC код, който е логистична единица, т.е. точно кой палет е предназначен или точно кой кашон е предназначен. И под EDI ние имаме предвид електронния обмен на данни, защото там има цял сегмент, който носи информация относно колко бройки, колко килограми, какъв срок на годност или каква производствена дата и какъв сериен партиден номер е изпратен точно по този клиент. И последното е кога. Това идва отново от структурата за документи. Там е упоменато срока на поръчка, срока на доставка и различни потвърждения. Най-често се случва и свързването с коя наша доставка е към коя клиентска поръчка. Набързо ще покрия и два от етикетните примери. Чисто практическата им насоченост. Тук може да видите отдолу на последната картинка. Имаме три стандарта. GS1 128 е нещо, което използваме от крайно много години. Дори в България на ниво производство, на ниво логистика, както колегите по-рано казаха, то кодира определен брой информация. В последните няколко години обаче и крайният потребител, и държавните агенции, и сертифициращите органи, както сега е модерно да се казва, TÜV сертификати, AFS сертификати, всичко това иска допълнителна информация и тогава се появи нуждата да има баркод, който да не е много по-голям по размери, но да носи двойно или тройно повече информация. Тогава повечето наши клиенти почнаха да използват DataBar информация, но както колегата каза, понеже искаме да имаме хубави, красиви етикети, на етикетите освен баркод трябва да има в България по изискване и писменно информация като хранителни стойности, алергени, произход и прочее, което лимитира до голяма степен площта на етикета. DataBar е хубава вариация, но различните клиенти могат да искат различен наброй информация и тъй като той може да сменя размера си спрямо информацията, която има в него, е по-добър от 128-цата, но както колегата по-рано от GS1, глобалната организация каза, трябва много добре да си присметнем за кой продукт можем и не можем да го използваме. И последното универсално решение, което е Data Matrix. Той може да носи много информация на много малко място и е много удобен и бърз за сканиране. Разбира се, както те казаха, има разлики между 1D и 2D баркодове. Първите два са 1D баркод, другите 2D. Тоест, самия скенер, който си закупувате, е с различни възможности. Самите модели имат по-универсално, как да кажа, четящия механизъм, лазерната глава, има способност да разчита различна кодировка на самия баркод. Това е основната разлика. И нещо, което тепърва навлиза в България, отново през големите вериги, предимно в момента го има в лицето на Lidl, особено когато използвате Lidl логистична база за изкарване на продукция към извън България, т.е. независимо към къде, те изискват, освен електронния обмен на данни, да има и маркировка на логистичната единица. Тоест, когато вие подготвяте стока в фабриката, вашата производствена база и тя трябва да отиде към логистичен склад на Lidl по дадена поръчка, тя трябва да е натоварена в кашони на палети. Всички кашони и палета трябва да бъдат етикетирани и
да са подредени така, че етикета да сочи навън, т.е. да има възможност операторът да го сканира. Това, което се наблюдава е при GS1 има измислен така наречения SSC код, 18-цифрен уникален номер, който може да обозначи всяка логистична единица. В нашия случай сме дали демонстрация с структура, която всеки един кашон има уникален номер и също така и палето, на което са натоварени. Тази информация се събира и се знае точно кой кашон е подреден на кое пале и всяко едно пале има сегмент отново по GS1 стандарт в електронния обмен на данни, който е и товарителница, и фактура, се обозначава не само стоката, общия брой килограми, но се обозначава и всяко едно пале, което е заминало с неговите размери, височина, ширина и тегло. Сега това от голяма важност за проследимостта, понеже отново тук играе ролята, както и в много наши холандски европейски клиенти, най-вече в Холандия, системата, която посреща дадена стока, изисква SSC номер. Сега ние тук сме казали главно SSC, понеже то е валидно за България. Колегите в Европа използват друг стандарт на GS1, който е много разпространен, освен SSC-то, който е GRAI кода. GRAI кода е уникален номер, който най-често го виждаме като пластмасов перманентен етикет на касетка. Тоест, да кажем, ние сме голяма верига и ви докарваме камион с празни касетки. Всяка от тях има уникален номер, който вие регистрирате в системата, напълвате с стока, по електронен начин връщате кой номер пътува за самия посрещач на стоката, той го презарежда преди вашия камион да е пристигнал в логистичната си база и от камиона може да свали само такива касетки, които вие сте му изпратили, че са предназначени за него. Това гарантира едно ниво на проследимост, че по пътя и при разтоварването само това, което вие сте определили за този клиент, само това е слезнало при него. Имали сме случаи, цели камиони са върнати, точно защото стоката, която ние сме казали като главна база, че трябва да отиде при този клиент, се разминава с това, което той е получил за очаквана стока. Тоест понякога се случва камион 1 и камион 2. В Европа имат по много логистични бази, се объркват, един поема маршрута на друг, независимо, че продуктите са еднакви и посрещача е еднакъв, различните бази се изискват това, което е специално събрано в поръчката за тях. И с това моята част приключва. Исках просто да кажа, че наистина това, което колегите от GS1 в началото казаха, софтуерните компании са тези по средата, които изпитват най-голям опит реално, понеже крайният потребител е сблъскан с стандартите. GS1 измисля стандартите, но ние трябва да сме хората, които свързваме двете неща. Определено, стандартите не са нещо, което утежнява бизнеса, не са нещо, което е нещо допълнително, което ви вреди или което затруднява. Един правилно написан софтуер, който има под внимание точно тези стандарти, ви позволява точно обратно. Той ви позволява да пробиете повече пазари, повече клиенти и най-вече да повишите вярата на хората във вашия продукт. Точно защото проследимостта не е прекъсната и на всеки един момент вие може да докажете, да изкарате продукт когато има проблем, да получите дадени стандарти и да удовлетворите изискванията и на най-претенциозната верига. Благодаря много. И аз ти благодаря. Определено можем да вземем пример от теб за това как разбираемо да представяме нещата, свързани с стандартите. Също така съм впечатлена колко разбираемо и простичко успя да покажеш цялата дълбочина на това, което стои зад тази маркировка, зад това споделяне на данни. Всъщност не е толкова
елементарно, но и по начина, по който ти каза, така както е структурирано и е разписано добре, то всъщност може да стане и много лесно. Затова и нещо, което често при нас се получава, обаждат ни се фирми, тия търговци пак някакви изисквания имат към нас, какво да правим? Не се шашкайте, просто се обърнете към вашия софтуерен доставчик и може да се окаже, че изискването, което е получено, не е толкова сложно. Въпрос на допълнителни настройки и допълнително разписание. И въпреки това, че по технически причини закъсняхме, благодаря, Георги, за тази презентация. Винаги си интерес те слушам. И въпреки, че малко закъсняхме, все пак не сме много назад във времето. Като с това приключи и първия панел. Във втория панел думата ще получат търговските вериги и самите доставчици, в които ще представят своите конкретни решения, трудностите, с които са се сблъскали, както и ползите, които са отчели. Давам думата на Никола Резие от GS1 Белгия, който ще ни разкаже за проект в Colruyt Белгия, свързан с използването на Data Matrix при продукти с променливо тегло. Никола, заповядай. Добър ден, everyone. I'll try to share my screen. Okay, so I will talk a little bit about the GS1 data bar and the GS1 data matrix used for products with variable weight, a use case from Colruyt Group. So this is the agenda of my presentation. First, I will talk a little bit about who Colruyt Group is. Then a little background about the specific challenges that we had with variable weight products. After which I will discuss the different steps in the implementations of the barcodes that Colruyt had. So first of all, a little bit of background. Colruyt Group is a Belgian family-owned retail corporation, which was founded in 1928. It's one of the biggest retailers in Belgium at this time, and it operates not only in Belgium but also in Luxembourg and France. It has quite a lot of subsidiaries like OK, Bearplanet, Dats24, Dreamland, Dream Baby, and so forth. And they also have a lot of private labels like Boni, Everyday, Colruyt Butchery, Dream Bee, and so forth. So it's quite a large retail company here in Belgium. So what were the challenges? Well, for variable weight products, you need to not only have the identification of the product in the barcode, but also the weight or the length or the price of the product scanned at the point of sale. We're speaking then of products like cheese, salami, meat, vegetables and fruits, and so forth. So these products don't have a fixed weight, and thus you need at the point of sale to know what the weight or the price is of the product. At first, we wanted to use the EAN13 barcode, of course, like what was used for every single type of fixed weight product. However, as I said, we cannot have both the GTIN and the price. So the first solution that was found was the use of an RCN, the
restricted circulation number. We had two types of RCNs. There was the internal number, which was a number that was managed by the retailer themselves. And thus, each retailer could choose an article number for a product, which means that the same product could have many different article numbers, a different one for each retailer. The second type of RCN that was used was the national number, which is an RCN that is managed by GS1 Belgium and Luxembourg, by us, thus. But we only made it, this only made it unique in Belgium and in Luxembourg. So, for instance, for Colruyt, who also wanted to work in France, this was not enough. So there was the possibility of using a GS1 data bar. It looks like this, but you already saw it in the previous presentations. Colruyt, we had a work group with many different retailers around 2007, 2008, I believe. It's before that I joined GS1, so I'm not 100% sure of how it went. I wasn't there, but this is how it was said to me by my colleagues. So there was a pilot that was started by Colruyt in 2009, where they implemented the GS1 data bar first with the GTIN only, and then with the GTIN and extra information like the net weight and even the best before date, a batch lot number, and so forth. This pilot went quite well, and we decided to implement a migration period for all retailers. It was a period of 4 years, so that every retailer in Belgium would be able to upgrade their system to be able to read the GS1 data bar. And when I say GS1 data bar, I mean the GS1 data bar expanded stacked, or the non-stacked, both are permitted. So the GS1 data bar had a few benefits that the RCN, the EN13 with the RCN didn't have. First of all, you could use a GTIN, which was unique over the whole world, and you didn't need different codes for different retailers. It was one of the biggest benefit. A second point was that you not only are able to add the weight or the price of the product inside, but you can also add more information like the lot number, the expiration date, and so forth. It was quite easy to adapt. The scanners, it's still a 1D barcode with stripes, which means that the basic scanner that is used at point of sale was already able to read it. You only needed to upgrade the software of the point of sale to parse the application identifier, GS1 element string syntax with the application identifiers and their values. Another benefit of the GS1 data bar was that it can also be used for coupons, which is what happened here in Belgium. So now every point of sale can read the GS1 data bar, and it's used primarily for coupons and variable weight products. After a few years, the GS1 data matrix became a bit more popular. And there was in 2017 a new work group where Colruyt Group participated with the goal of finding a common data carrier for all products with variable weight. As you can see, many different companies joined during this for this work group. So
we discussed the different possibilities. So there was the RCN, which was already shown. The RCN in an AN13 barcode is quite easy to implement. It looks great. Everyone knows this barcode. However, there was a big problem. That's the fact that we cannot use a GTIN inside. Then there was the JS1 data bar, which in Belgium was already implemented. However, there were a few concerns with it. There is it's quite large. It takes a lot of space on the label. It is easily damaged, and it is easily damaged. That was. And then there was the JS1 data matrix, which had a lot of extra benefits. It's very small, can hold even more data than the JS1 data barcode, and it has a high readability. So it's not as easily damaged as the JS1 data bar. The problem with the JS1 data matrix was that you need not only to be able to read the JS1 element string syntax with the numbers between parentheses, the application identifiers, but you also need a scanner that is image-based to read 2D barcodes. So if we put them in a table, it looks a bit like this. Yes, it's just the same as I said before, so I will go on. And we can also say it like this. So the perfect barcode does not exist, but very often the more practical your barcode becomes, the harder it becomes to implement. And it is easier to go step by step. So for us, when we started with the JS1 data bar, we could implement the software to read the JS1 element string syntax. And once it was done, we didn't need to do this upgrade for the JS1 data matrix anymore. The JS1 data matrix, we already have the software that is ready. All you need then is the image-based scanners. Since 2017, we are pushing for the JS1 data matrix for every retailers here in Belgium. This has been a bit more difficult than expected, but Colruyt has been able to read the JS1 data matrix in all their shops, pretty much all their shops, since a few years now, and it works really well. Here are a few examples. You can see that the JS1 data matrix is used for meat and vegetables without any problems. Okay, then a small conclusion. So the benefits that we had from the JS1 data matrix compared to the JS1 data bar was that it contains the GTIN and weight and price, which was the minimum requirements, I'll say. But it also contains more information like the lot number, the batch lot number, which is very handy for traceability and inventory management. It also contains the best before date, which is very important for consumer safety and waste reduction. It takes very little space on the label, especially compared to the JS1 data bar. And has a high readability. However, it does need the implementation of both the parsing of application identifiers and thus the JS1 element string syntax, but also 2D scanners. So scanners that can read
barcodes on images. Another positive point of the JSON data matrix is that it's part of the ambition of 2027, which means that it's already one barcode in the book for them. They are ready for this part, at least for the ambition 2027, and they are now working on the next step, which is the QR code with JSON digital link. Voilà. Thank you for listening, and yes, have a Благодаря, Никола, за тази презентация. Действително, амбициите за 2027 са все по-масово използване на Data Matrix и QR код с оглед на това, че и, както каза Елена в началото, и крайният потребител има нужда от информация и може да я получи в подходящия вид. Всъщност това, което видях и от твоята презентация, е, че въвеждането на една такава маркировка отнема време, не е от днес за утре, щракане с пръсти, изисква един систематичен подход и действие. И това, което мен винаги ме впечатлява и вярвам в него, е, че това не е нещо, което трябва да се прави от солови играчи и изисква сътрудничество. Сътрудничество между търговските вериги, сътрудничество с доставчиците и сътрудничество с софтуерни разработчици, както и от наша страна, като структурите, организациите, които можем да предадем знания за стандартите. Нека сега ще дам думата или давам думата на Стилиян Колев, ръководител отдел управление на веригите на доставка, който всъщност ще представи идеята за партидно базирана проследимост, която се реализира в Метро. Стилиян, заповядай. Да, чуваме се. Велин ще ги сменя, мерси. Здравейте от мен и добре дошли на всичките. Чухте от колегите вече доста примери за имплементирането на JSON Data Bar. Аз ще ви покажа просто един пример как в една търговска верига, в случая Метро, е имплементирано това нещо или по-скоро е все още в процес на имплементиране. Но преди това ще почна от малко по-различна история и какво наложи пък при нас изведнъж да се вземе това решение да се имплементира JSON Data Bar. И то всъщност, за разлика от проблемите на някои от другите играчи в веригата на доставките, беше продиктувано от определени изисквания в европейското законодателство, включително и българското, за проследимост на стоките и задължителното отпечатване на лот номерата и срокове на годност върху веригите, когато се продава на търговци на едро. Знаете, че голяма част от нашия бизнес е насочена към търговците на едро и поради тая причина ние сме задължени да отпечатваме на всяка една фактура тази информация. И ако преди това се правеше с списък от партиди, които се зареждаха на ръка в системите ни, в крайна сметка се взе решение октомври 2022 година да преминем към използването на JSON Data Bar, тъй като с него този процес може да бъде до голяма степен почти на 100% автоматизиран и без, разбира се, човешки грешки. Октомври 2022 година изпратихме писма до всичките наши доставчици, разбира се, такива, които достават продукти с такава проследимост. Основно това са риба и продукти на основата на рибните продукти и от животински произход. И от април тази година, 2023 година, всъщност имаме изискване всички нови продукти, които се листват в търговската ни верига, задължително да бъдат с JSON Data Bar. Следващия, ако обичаш. Какво представлява JSON Data Bar? Достатъчно вече чухте от колегите, няма да се спирам на него. На нас това ни дава възможността да имаме проследимост по отношение на кой е точно артикул, нали, с GTN в него, както и с срока на годност и лот номера. И разбира се, теглото за тегловите артикули, когато става дума за теглови артикули.
При сканирането на такъв продукт на нашата каси автоматично, нали, се отпечатва цялата тази информация върху фактурите. Към момента, малко като статистика, имаме около 90 доставчика от около 200, които вече покриват тези изисквания и някъде около 40-45% от всички артикули в системата са също маркирани по този начин. Какво ни предстои от тук нататък в имплементирането? До края на май месец 2024 година целим всички доставчици, т.е. останалите около 100-110 доставчика да покрият също тези изисквания и да почнат отпечатването на достава стоките с етикети с GS1 Data Bar. И второто нещо, което е пред нас е техническата имплементация на GS1 Data Matrix с нашите логистични партньори. Видяхте тук и колегата ми от дясно от MacroCore вече печатат върху техните продукти GS1 Data Matrix, които ние успяваме да четеме на нашите каси, но за съжаление все още имаме проблем технически с логистичните ни партньори, които не успяват да го прочетат и се налага да ползваме друг тип решения. И искам да ви обърна внимание на може би две други ползи, които до някъде се споменаха в презентации на колегите от GS на глобалният офис, върху които и ние залагаме много в Метро. Едното е свързано с видимостта в реално време на наличността по срокова негодност и по партиди. Знаете, че като търговска верига сме задължени да не продаваме стока си стека в срок на годност, т.е. автоматично можем да я спираме на каса. Ако срока на годност се изтека по една или друга причина, сме го пропуснали. И другото, което е също възможност за автоматично намаление на цената, също на каса на продукти, които изтичат или всеки момент ще изтекат при определени условия, разбира се, на намаление на наличността и съответно намаление на цената. И не на последно място, с имплементацията на GS1 Data Bar имаме възможност, нали, за елиминиране на цялата верига на всякакви човешки грешки, които са продиктувани от това, че в крайна сметка един оператор вместо правилния лот може да въведе грешка в една буква, в една цифра или така нататък, и респективно с теглата. Благодаря ви, това беше от мене. Кратко, точно и ясно. В това отношение мога да кажа, че през годините имаме добро изградено партньорство с Метро. И както ние се стремим да подкрепяме доставчиците с бърза реакция по отношение на изискванията да се изпълнят, така и обсъждаме с тях конкретно какви ползи и какви стандарти могат да се използват. Така с това имахме представянето на две търговски вериги. Сравнително в час сме с програмата, затова преминавам към следващата презентация, като отново напомням, че възможност за дискусия ще имате в края на днешната конференция, което е след две презентации. Сега ще дам думата на Даниела Щилянова, администратор бази данни в Бела, България, която ще говори за срещата на Бела с GS1 Data Bar, като предполагам, че Даниела ще представи фирмата, но това е водещ производител в България на местни тестени продукти, замразени и други. Даниела? Здравейте! Чувате ли ме, че нещо имам проблем с видеото? Да, чуваме те. Така, наистина, аз съм представител, казвам се Даниела Щилянова и съм представител на Бела, България. Кои сме ние? Бела, България е водещ представител на хранителната индустрия с 9 фабрики и с много изнесени търговски структури. На картинката виждате нашите разпознаваеми марки. Имаме както в производството на тестените продукти, така и в производството на местните изделия. Продуктите на Бела се предлагат в над 20 страни и 4 континента, така че ние сме разпознаваеми и работим с много от водещите търговски вериги. Ако обичате следващия слайд. Бела, България
Как се срещна с GSM Data Bar? Първо, започнахме да мислим за този Data Bar изобщо за етикиране на нашите стоки някъде около 2010-2011 година. Тогава по това време трябваше да избираме от няколко формата. Единият е този, който виждате, Data Bar Expanded, другия е Data Bar Expanded Stacked, но имаше още 6 формата, които така или иначе някои от тях се представяха в Point of Sale, точката на продажба, някои от тях не бяха предоставени, като си зададахме целите, на които трябва да отговаря, а именно да съдържа, да бъде кратък, малък, да бъде разпознаваем от всички страни, ние се спряхме на Data Bar Extended Stack формата, който използваме и до днешно време. Друга, която беше така интересна, може да ви се окаже причината, защо, кое напринуди или кое накара да се замислим. Освен, че нашите продукти винаги трябва да имат партида, срок на годност и да бъдат разпознаваеми, още имаме в случая един логистичен партньор, наша фирма, която по това време закупи роботизиран склад за замразени и охладени стоки. И съгласете се, един роботизиран склад, на който да не може с мобилно приложение да не може да разпознае своите артикули, беше нещо много странно. И тогава ние се насочихме към стандартите и към този етикет, който да бъде слаган на всеки един продукт. Естествено, трябва да се запази размера на етикета, като се добави необходимата за търговеца информация, както беше споменано и преди. Даже имаме някакви дизайнерски възможни такива етикети. В момента ние гледаме един, който е много стар, от 2009-2010 година. Другото предизвикателство беше, че трябва да се извърши и да се печата с наличната техника, която имахме. Тогава тя малко се обнови във времето, да се използват стандартните скенери за прочитане, да няма нужда от сложни пренастройки за различните клиенти и не на последно място да се запази стандарта на JSON 1, като имаме най-добро преди дата, срок на годност, лот номер, партида, променлива бройка, нетно тегло и така нататък. Ако обичате следващата картинка. Тук са дадени два примера. Етикиращите везни позволяват бързо и точно да се кодира, но те искат настройка. Настройката е доста времеемка. Това е следващия слайд. Точно така. Настройката е времеемка и това се отразява от лявата картинка. Използва се специфичен софтуер, настройката изисква време и доста квалифициран персонал. В дясно това е едно софтуерно решение за софтуер, което е комбинация от ERP софтуер на Oracle, който ние използваме, системен софтуер на устройствата и собствени разработки за софтуерните модули. Тоест, ние тук сме малко надградили. Освен, че в момента използваме и двете паралелно, може да се каже 50 на 50%, като едното излиза през комбинирания софтуер, а другото излиза през бизерите. Горе-долу за въвеждане на етикетите за Data Bar Stack мога да кажа, че тогава на времето е отнело някъде около 4 месеца, за да се въведат тези етикети в експлоатация. Все още не сме постигнали пълна унификация и сега в контекста на това, което беше представено от предишните презентации за Data Matrix, както виждате, на левия етикет много ясно личи. Освен Data Bar Stack етикета, ние все още не можем да махнем от етикета най-долното номерче, което е EANA. Тоест, това е продуктивано от необходимостта някои от нашите крайни клиенти не могат все още да четат Data Bar Stack и искат да имат отделно штрих-код, за да могат да прочитат EANA на продукта, поне по него да могат да работят с техните софтуери.
по принцип в България обстановката е доста сложна. Следващия слайд, ако обичате. Как използваме GSM Data Bar? Виждате, това е в цялата верига, през която минава. Имаме производство, имаме склад, имаме логистика, имаме и клиент. Използваме почти всички възможности, плюс логистичен етикет, плюс SSCC, но в момента тук презентацията е само за GSM Data Bar. Те са част от логистичните етикети по принцип. Обработката е доста по-бърза. Има проследимост на партиди, което не цели много. Създава се възможност за бърза ревизия. Може да се направи вътрешно складов контрол и оптимизация, защото вместо да се брои на ръка, се сканира. Имаме специално разработен софтуер, който се използва както при ревизиите, така и при трансферите от склад в склад. Имаме доста складове. Така и когато правим експедиция за краен клиент, било то за големите вериги или за малките такива, тъй като имаме и малки дребни доставчици. Следващия слайд. Резултатите са по-точна информация, може би с времето ще преминем и към Data Matrix, но би трябвало да се замислим сега. Сигурно ще трябва да използваме Data Bar плюс GT EM13 плюс Data Matrix. Етикета доста ще се утежни. И ако има повече софтуерни компании, като Метро, може би, които ще преминат и така или иначе ще бъдат двигатели на това да бъде използван Data Matrix в по-широк мащаб, може би и ние ще преминем към този формат за внедряване, тъй като ползите са доста повече, когато имаш възможност за такава бърза експедиционна обработка, вместо да се чете едно по едно, всяко едно продуктче. Благодаря за вниманието. И ние благодарим за интересното представяне. Като честта да направи последната презентация за днешното събитие, се пада на Калоян Илиев, IT специалист в MacroCore ООД. Темата е GS1 Data Matrix при Мисото, като MacroCore, за колегите, които не познават от другите страни, е производител и голям производител и дистрибутор на месни изделия с марката Браво. Калоян, заповядай. Има едно копче, което трябва да натиснеш и да светне зелено. Да. Добър ден на всички. Казвам се Калоян Илиев. Имам честа да представя фирмата и да ви запозная докъде ние сме стигнали, както и какво ни предстои, и може би да ви разкажа за някои интересни неща, които смятам при интеграцията на Data Matrix са ни се случили. Може ли следващия слайд? Първо да ви представя фирмата. Фирма MacroCore. Основната ни дейност е месопреработвателната индустрия. Произвеждаме варено-пушени колбаси и деликатеси. Служителите са около 160. Оборота за 2022 година е 28 милиона лева. Сертифицирани сме по най-високите стандарти, които са възможни за хранителната индустрия. Защо използваме баркод GS1 и то специално Data Matrix? Колегите всичко, което изтъгнаха до тук, го преповтаряме. Може би това, което не споменах и смятам, че е интересно и важно, когато ние отпечатваме баркодове, често се случва нашите партньори да звъннат, че имат проблеми с баркодовете. И аз като техническо лице, което отговарям за това, трудно е да преценя дали проблема е в отпечатания баркод или в тяхното устройство, или в техния баркод, дори в софтуера.
И много често ми се налага да използвам приложения официални, това на GS1, аз съм ги поменал отдолу. Виждате, че много държави имат свои приложения. Аз лично ползвам най-много на Швейцария, първото, което е. Има така някои предимства пред останалите, но всичките са добри. И защо ви го споменавам? Когато ми се обада, че има проблем с баркодовете, аз желая от нашите партньори да се свалят, което желаят приложения и да се опитат да прочитат баркода, което в повечето случаи ми решава проблема с това, че баркода е отпечатан правилно, той се разкодирва правилно в това приложение, което ми е доказателство, че ние сме си свършили работата към нашите партньори правилно. И вече така убеждавам партньора, че проблема не е при нас, а е в неговия двор. Дали ще баркод скенер, дали софтуера нещо има проблем и така лесно слагам границата къде да търся проблема. До сега рядко ми се е случило проблема да е при нас, от гледна точка като отпечатан баркод качество или да не е четим. Но аз това трудно мога да го докажа на човек, който в повечето случаи партньорите ни нямат така специалисти, които да разбират в детайли тази тематика. И това е един много добър начин да разгранича къде да се търси проблема един вид и да им и помогна на тях. Виждате същите етикети, които ви показаха по-рано колегата, но искам да продължа нещо, да го надграда до тук. В едно производствено предприятие има различни етикетиращи машини, както спомена и колежката от Бела. И всички тези машини имат различни възможности и начини на работа. Мога да се похваля, че може би от миналата година при нас всички машини, които касаят етикетирането, позволяват да печатат Data Matrix баркод и ние не използваме друга структура. Да, преди бяхме като колегите от Бела, имахме и Data Bar Expanded, Stacked, защото машините не го позволяваха, но са подмени, собственици така осъзнаха ползата от това нещо и подменихме техниката и остана само Data Matrix да ни е като стандарт. И по този начин, независимо каква техника се използва, върху крайния етикет има винаги Data Matrix. Както това ни позволява и различните търговски вериги имат претенции за етикетите, но ние винаги печатим и Data Matrix, за да може ние използваме за дистрибуция логистичен център. И когато изпратим нашата стока, независимо за коя търговска верига е, тя винаги има баркод, който може да бъде разчетен от нашия логистик и да се автоматизира процеса. Цялата идея, която виждате в момента е, че ние имаме EAN 13, който си е стандартния принципно все още за България и до него имаме Data Matrix, с който позволяваме да автоматизираме процесите. Много ми се иска скоро да стане, да махнем EAN 13 и да може всички да използваме само Data Bar, но поне на този етап имаме доста партньори, които не могат да използват 2D баркодове. Друго нещо, което от практиката ще ви кажа, понеже преди имаше партньори, които имат само линейни баркодове, вече почти няма такива и всички скенери са вече четат 2D кодове, поне при нашите партньори, и проблема повече е организационен, отколкото технически от гледна точка на техниката, която разчита. Може ли следващия слайд? Искам да ви покажа нещо, което е при нас две фундаментални линии, които от производството отиват към склада за дистрибуция и логистика. На първия ред е артикул, който е бройкови. Технологията при производството не позволява да се отпечатва върху крайната опаковка променлив баркод, в който да има днеска една партида, утре друга партида, в третия ден трета партида. Всичко е отпечатано предварително върху опаковката. Това повечето са такива продукти, които опаковката
е и търговската единица. Там нямаме Data Matrix, но на следващата снимка е така наречената, като се продуктите в касата, нали, при нас транспортната опаковка 95% е каса. И имаме много малко, 5% е в кашони. И на касата, всяка каса на този продукт е маркирана с етикет, който също има Data Matrix. И след това тези каси се редат на третата снимка на пале. И палето има палетна карта, на която изрично пак има баркод Data Matrix, който е за цялото пале. На долния ред от снимки е артикул, който е теглови. Понеже всяка опаковка е с променливо тегло, всяка една опаковка има етикет, който е отпечатан променлив баркод Data Matrix. Отделно на касата е лепнат продукт на касата, какво е количеството. И вече, когато се направи цялото пале, има и на палето. По този начин от производството отиват в логистичния център всички палета и продукти, което позволява в логистичния център дали ще бъде продадено една опаковка, една каса или едно пале, това нещо да става чрез едно сканиране, нали, или примерно ако са 5 каси, 5 сканирания. Принципно в логистичния център не продаваме по-малко от транспортната опаковка, в случая каса. И не ни се налага на тези продукти, които, нали, от горния ред, където вътре в продукта няма баркод, да бъде сканирано, но съм запознат с колеги, които са, нали, наши партньори, които получават тази стока. Те при продажба сканират етикета на касата и си взимат автоматично партидата и просто само единствено казват: взел съм 5 бройки, 6 бройки и така нататък. Което позволява, както каза колегата от Метро, да има абсолютно съвпадение между това, което е сканирано и това, което ще бъде отпечатано на документа и спазени търговските изисквания и законовите, разбира се. Че стоката, когато отива при партньора, това, което получава, е наистина и това, което пише в документите. Това беше и основната причина при нас да се заложи на Data Matrix баркода като стандарт и не беше лесно, но от тук нататък, нали, както го направите, искам да ви кажа, че ще забравите да има несъответствие. Дори служители, които работиха и преди и сега, просто не искаха да си помнят как преди работеха без този баркод. Това е моята презентация. Благодаря за вниманието. Надявам се така да съм обобщил всичко казано до тук и от GS1 и от колегите, които са го направили. Просто при нас е реализирано, не е нещо страшно и носи само ползи. Благодаря. Благодарим за интересните презентации. Видно от представеното, символите за кодиране на повече данни не се използват самоцелно в комбинация с различни стандарти за постигане на целите на фирмата, които си е поставила фирмата. И всъщност това, което често излизаше като ключово, е автоматизация. Оптимизация на процесите, със сигурност, необходимост от стандарт, за да може различните системи да си говорят и различните участници по веригата всъщност да говорят за едно и също. Така, като думи, също ми се налага необходимостта от диалог между участниците по веригата, за да може ясно и точно да се прецизират изискванията и възможностите за реализация. Също така необходимостта от партньорство, защото не става дума за самоцелни решения в една фирма, една отделна фирма, става дума за решения, които идват да удовлетворят нуждите и изискванията на всичките участници. Голяма част от
В голяма степен тези изисквания се явяват по различни регулаторни изисквания и голяма част от тях са в контекста на това да се осигури безопасност на потребителя, по-добро потребителско изживяване. И всъщност, както трудно ми е да обобщя всичко, което беше показано и разказано днес, със сигурност има различни ключови изводи и бележки, които всеки от нас ще си вземе. И все пак, както обещахме и в началото, сега дойде момента за дискусия или времето, в което вие може да задавате своите въпроси към всички, които презентираха днес в рамките на конференцията, включително и колегите, които от Белгия почнаха в началото от глобалния офис, както технически въпроси, така и към отделните фирми, които представиха конкретни решения, така че имате думата за въпроси.